Продължаваме нашата експедиция. Тук срещнахме едни нови покорители. И водача, аз чакам водача на експедицията да си поеме функциите на водач. Чакай да минат. Да, айде продължаваме. Те имат някакъв проблем с термоса. Изпуснаха си термоса и си търсят частите от него. А ние продължаваме с нашата експедиция. Кой поред епизод е, не мога да кажа, но се приближаваме най-вероятно до крайната цел. А крайната цел, ако някой е забравил, е Муратовото езеро. Казаха ни, че ментално ще видим и окото, обаче окото остана в ляво от нас. Може пък и да го. Може пък и да го видим отгоре, да, кой знае. Да. Аз имам някакво усещане, че е там. Е там. Там горе трябва да има някакво езеро, някакво. Някакво такова предчувствие имам, ама дали е? Там. Или там. Да, тя реката се вижда. Там горе една скала в формата на динозавър ми се вижда. Тя няма да се види с филма, но тук виждаш ли е тази. Е там виждаш ли е онази скала с формата на динозавър? А, да. Виждаш ли главата? Е тъмна. Да, главата. Е надолу, да. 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 Е, можем да я приближим, да я видим. Ето я. Ето я там, вижда се. Въобще човек трябва да има въображение и да ги вижда нещата. Оп, каква страхотна мащерка, леле. Точно така. Страхотно. Страхотно. Вау. Ей там. И горе. Още един самолет. Самолет. Но ние продължаваме без самолет. Нито с влак, нито с метро, пеша. Няма никакъв транспорт тук. Но пътеката е разкошна. Все едно отиваме до манастирчето. Малко по-далече. Ого, тук някой си е правил кални бани. Някой си е правил тук кални бани. Да. Ето още много мащерка, много. Красота. Просто можеш да се любуваш. Да, Тук, де ти казва, човек се любува на природата. Докато при изкачването на вихрен не остава време за любуване. Слънцето се напича отгоре. Слънцето се напича, по къси панталони съм, супер. Тук пак някакъв поток се влива. От всякъде се стичат води. А в баня няма вода. Идеално за ремонт. Изкачваме върхове. Ето
Тук има някакви глухарчета, ли е това? Какво е това? Тия. Някакви растения, такива като... като глухарче, ма не е глухарче. Да. Така. Има и други. Ето ги, ето ги боровинките. Боровинки. Но те са точно на пътя. И едва ли ще останат не пипнати от българският турист. Препятствие. Там горе да има хора. Да, да, да. Чувствам, че оттам ще се открие някаква гледка. Далечина, откъде се виждат върхове. Да. Тук беше добре, но следва един сериозен участък. Да. Ето, там при самолета се виждат и алпинисти, които ни показват пътя. Ще си покатерим малко, ще си спрем. Да. Никой не ни гони. Ето, маркировката тук стана вече само синя и жълта. Сега жълтата къде ходи, не знам. Нас не интересува синята. Да. Ето е пътеката. Тук се появи някакво червено растение. Ще го заснема. До сега нямаше червено цвете. Да. Ето. Тук може да видите пейзажа нагоре. Това е средно тежък маршрут за напълно напреднали туристи. И тук се стича вода, от всякъде вода. Още не сме пили вода. Аз не съм пил още вода. А от всякъде от нас вода тече. Правим път на един бързак. Е, там се качи на това. Hello. Hello. Добре. Добре. Cool. Има и чужденци тука. Той вече е станало международно това езеро.
получава, ако не съм без камъни. Да. Но понеже ние сме напреднали и ние търсим много стръмния маршрут. Сега ще се обърна да видите какво се вижда зад мене. Ето. Да. Интересно. Hello. Да. Така е, мъжете са напред, жените отзад. Нашето семейство е обратното. Къде се качихме? Къде бяхме, къде се качихме? Да. Това там в далечината ли е мощчето? Мощчето е в далечината. То остана далече. Да. Но нашата следваща цел е този мини участък. Да. Ето тук мога да се снимам. Снимам сянката. Ето и водача. Може да се обърне водача, да го видим. Как се чувствате? Добре. До тук. Приятно, уморено. Темпото. Приляга ли ви? Наше. Да. Задъхана леко. Вие вече имате опит. Напълнила очите и душата с красоти. Да. Вие вече имате опит. За вас това е вече детска играчка. Ето, направихме един пълен оборот от 360 градуса. Е, там некъде отзад, зад този връх, е вихрен. Той вече се скрива. Да. Вижте какви. Това горе некъде мисля, че беше Тодорка, нали? Да. Ама ние сме ниско много и няма как да видим. Преди известно време лифтовете. Некой беше паднал по тия улии. Са беше загинал. Да. Ние не смятаме да се движим по опасни участъци, по-така. Тук се среща все още бял трън. Някакви други растения. Снимка от време на време. А? Викам, напомням ти, че трябва да правя снимка от време на време. Да. Вече имаме по-сериозно. Това е генералната репетиция преди душеватката. Мисля, че е доста... Душеватката е нищо. Душеватката е нищо. Няколко душеватки ще стъчим. Да. Вече сме към края и на този епизод. Да погледнем за последно. Време за водичка и край.